Започваме с една потребителска тема, която вярвам ще ви бъде интересна и ще ви даде информация, която е важна за вас. Габриела Руменова е тук при мен, основател на платформата Ние потребителите. Здравей, радвам се да те видя. Тръгвам на ти, защото се познаваме от дълго време. Много се радвам, че не избяга от това, в което буквално гориш, а именно грижата за потребителите в смисъла на законодателни рамки, на нарушения, които се правят, на предупреждения и полезни съвети към всеки един от нас, защото всички сме потребители. Добро утро, благодаря за поканата. Да, действително темата е важна за мен. Приемаме със сърце и правя всичко възможно в свободното си време да има повече информация по нея. Поканихме те, защото излезе с информация за най-опасните стоки на пазара. Имаме конкретни данни, които колегата Дим Чорданов се погрижи да направи и за нашите зрители чисто визуално като числа и изобщо информация. Така че да започваме. Какво показва проучването и изобщо данните, с които ти си направила своя анализ? Това е традиционният годишен доклад на системата за бърз обмен на информация за доказано опасните стоки, които са забранени през този период в целия европейски пазар. Като топ 3 на опасните стоки, които ние ще видим за България, се различава много малко от този, който е за целия Европейски съюз. В Европа най-често забраняваните опасни стоки са играчките, докато при нас са химическите продукти. На второ място са по същия начин и за Европейския съюз, както при нас. И при нас на трето място виждаме стоките за отглеждане на деца, а пък за Европейския съюз това е козметиката. Така че тук са разликите. Има ли някаква изненада всъщност? Може би в годините се случи така, че се промени потребата за България. Ние много дълго време бяхме на първо място с стоките за отглеждане на деца. Най-вече бяха детските дрешки с различни елементи по тях, които се отделяха лесно. Знаете, децата много лесно ги махат от дрешките, съответно могат да ги погълнат. Това може да доведе до задушаване. Действително на много хора им се струва не чак толкова голям този риск и сериозен, но всъщност факт е, че всички документи, които се създават за забрана на опасните стоки, се базират на конкретни случаи от живия живот, инциденти, които се случват. Така че това е един от сериозните рискове, по които се работи. И също така, ако говорим отново за детските дрехи, това са връзките, които има изисквания на съответните стандарти, които работят и са въведени, да не са с по-дълга дължина или пък съответно изобщо да няма за най-малките дечица. Това са все неща, с които търговците, които ги предлагат и вносителите трябва да се съобразяват, а пък контролните органи следят, за да може да е сигурно, че на пазара няма такива дрехи. И въобще стоки. Като говорим за опасни стоки на пазара, можем ли да говорим за ефективност или не до там ефективност, липса на ефективност по отношение на онези органи, които трябва да следят и да филтрират опасните стоки от тези, които свободно трябва да стигнат до потребителя? Независимо от коя група от всички тези, които посочихме и на нашите зрители на графиката става дума. Да, защото е важно да уточним, че всъщност немалко са институциите, които и в България са ангажирани с препятстване вноса на такива продукти, които могат да крият рискове за живота и здравето. И то на различни групи потребители, не само за децата. Това са Министерство на здравеопазването, Министерство на околната среда и водите, Агенцията по метрологичен и технически надзор, които са много важни, специално за детските играчки, Комисия за защита на потребителите и много са всъщност органите. Но това, което е важно самите потребители да знаят, извън това, което правят институциите всяка спрямо своите правомощия, да следят. Има такъв регистър на сайта на Европейската комисия, могат да видят абсолютно всички забранени стоки, да ги търсят по брандове, по групи продукти, за да се убедят, че няма да закупят такъв продукт. И също така, моя съвет е да отворят този регистър, да го разгледат. Всеки един забранен продукт има описание и може да видят какво е опасно. Така ще се ориентират по-добре и ще знаят какви евентуално са рисковете, когато тръгнат да купят даден продукт. Къде е България в... евентуално, ако се направи някаква подредба на държавите от Европейския съюз по отношение на регулирането на опасните стоки от тези, които не са опасни за потребителя. Тоест, добре ли се справяме, иначе казано, в проверките си или не до там?
Статистиката, която може да се види в този годишен доклад, е за броя на сигналите, които всяка една от държавите изпраща. Когато говорим за сигнали, става дума за информация, която се изпраща за първи път открита на територията на Европейския съюз опасна стока. Целта е, когато в дадена държава се установи, че такава съществува, да се предупредят много бързо другите държави и съответно да не се прави изпитване във всяка една. Просто се знае, че тази стока е опасна и трябва да бъде спряна, изтеглена и взета дори от потребителите. А пък реакциите, това е другия показател, който фигурира в отчетния доклад. Това са всички сигнали, които всяка една от страните изпраща по тази система, когато попадне на вече доказано опасни стоки, за които е изпратен сигнал в предходен период. Тук в България действа ли, има ли свързана система, взаимодействие между европейските институции и нашите? Да, всяка държава си има контактна точка. За България това е Комисия за защита на потребителите, така че когато постъпва тази информация тук при нас или пък от нас се изпраща към европейските институции, това е контактната точка. Там се обобщава информацията, независимо от това, от чии компетенции е. Замислих се и за друго. Как потребителя сам да се предпази? Много често, когато се правят такива разговори, като нашия в случая, се говори, четете етикета, четете съдържанието, прочетете какво точно пише там на този продукт. Не съм убедена доколко сме повишили културата си в този смисъл, ако това наричаме култура, разбира се, но понякога човек влиза в магазина и си търси да си купи точно някакъв конкретен продукт от една група, не се замисля, то е на пазара, може би не ни идва на ум, не ни хрумва, дори че това може да е опасна стока, след като вече е в търговската мрежа и се предлага. Тъй като самите рискове могат да бъдат различни, ако говорим за химическите рискове, за потребителите ще е малко по-трудно да се ориентират на пръв поглед. Докато ако говорим за стоки от типа на детските колички, източетата за хранене, скейтборди, дори тротинетки, там можем да разгледаме малко повече и как изглежда чисто конструктивно. Да, т.е. един път съдържанието може да не сме толкова навътре в материята с конкретните елементи вътре в самото съдържание, когато говорим за такива химически продукти, но пък други можем. Например, знаем, че трябва да има два независими механизма за застопоряване. Трябва да е достатъчно сигурна самия материал, от който е изработено, да не е гъвкаво, защото това може да доведе до усукване и съответно да се стигне до инцидент. Също така можем да видим, ако говорим за скейтборди, дъската, дали е достатъчно грапава, за да не се получава изхлъзване. Има много неща, за които трябва да се внимава и да се обръща внимание. И именно този преглед на регистър, за който споменахме, ще може да помогне на потребителите да се ориентират поне на външен вид, кои стоки може да са опасни. И друг ориентир е евентуално подозрително ниската цена, защото това означава, че не са вложени достатъчно много средства за измислянето как всъщност чисто конструктивно да се подходи, за да може да е достатъчно стабилно и сигурно това изделие. А има ли някакъв знак общо европейски, като стикер, който също ни дава насока, че този продукт е минал през съответните проверки? Това е известния на всички ни органи, да. Това е знака, нали, говорим тук само да уточним, изцяло само за нехранителни стоки. За нехранителни стоки. Добре, и отивам аз в магазина, купувам си една стока, която се оказва опасен продукт по една или друга причина. Влезаме в една хипотеза. Установявам, че това е опасен продукт. Какво да направя като потребител? Дори само ако се създаде усещането у вас, че може да съдържа някакъв риск, имате право да поискате да го върнете, да получите обратно парите си. Съответно, гражданската позиция би била да информирате и контролните органи, за да можете да извършат необходимите и документални проверки, да проследят по цялата верига кой е производителя, да се стигне до него и освен да бъдат наложени санкции, разбира се, каквито се предвижда в законодателството, също така да бъдат спрени тези стоки, да бъдат изтеглени, да бъдат взети от потребителите. Между другото, сега в европейските институции се обмисля възможността всички потребители, които са закупили опасни стоки и не знаят се още за това, да бъдат информирани чрез имейл. Това е най-новото, което така съществува още на база идея. Вероятно, тук ще възникне въпроси как ще се спазва регламента за защита на данните. Много въпроси възникват всъщност. Но не е лошо да има някакъв начин, по който много бързо и до самите, не само до държавите, и до самите потребители да стига тази информация. На финала на нашия разговор, понеже след малко ще погледнем към Народното събрание, даже колеги, дайте да покажем картина, събраха ли се депутатите, започнаха ли заседанието, необходими ли са допълнителни законодателни промени?
оцелени някъде законодателството, за да сме още по-добри в това навременно да стопираме една или друга опасна стока. Добрата новина е, че те непрекъснато се случват. Например, през миналата година беше взето решение, когато се внасят от трети страни стоки, тъй като всички знаем, че най-често идват от Китай опасните стоки, да има задължително представител на производителя или вносителя в държавата, членка на Европейския съюз, в която ще се предлагат тези стоки. Габи, благодаря ти много. Габриела Руменова, отново да кажа, основател на платформата Ние потребителите. Очакваме те отново с такава любопитна и полезна, вярвам, наистина полезна информация за нашите зрители. Така че беше удоволствие, успешен финал на работната седмица. Благодаря на вас също. И както казах, понеже гледаме вече депутатите, отиваме да чуем какво се случва в началото на заседанието и продължаваме напред.